Когато зимата скове Добруджа, животът не замира. Напротив, езерата се пълнят с безброй гласовити гости от Арктична Русия. Представители, сред които и застрашената червеногуша гъска. От ноември до март, значителна част от световната популация на този вид, наброяваща около 56 000 птици, зимува в приморска Добруджа. За да достигне до западното крайбрежие на Черно море, червеногушата гъска прелита цели 6000 км от арктичната тундра на Русия, на юг по долината на река Об, покрай планината Орал, през северен Казахстан и Южна Русия. Червеногушата гъска е най-дребната гъска в Европа и Азия и една от най-редките в света. Със своето ярко оперение, червеногушата гъска е сред най-красивите представители на гъските в света. Но за съжаление в началото на 21 век популацията й е намаляла почти наполовина. Международният съюз за защита на природата е поставил вида в категория застрашен, наред с тигъра и голямата панда. Единственото място на Земята, където червеногушата гъска гнезди, е Арктична Русия, в тундрата на полуостровите Таймир, Ямал и Гидан. До началото на 70-те години на миналия век видът е зимувал около Каспийско море. Поради смяната на посевите там от житни култури с памук, птиците променят зимовището си и сега цялата световна популация зимува в България и Румъния, а в по-топли зими частично в Украйна и дори Южна Русия. Гъските нощуват основно в Дуранкулашко и Шабленско езера, далеч от хищници и безпокойство. А сутрин излизат към нивите, където се хранят. Основната им храна са пониците от зимна пшеница и в опадалите зърна в царевичните стърнища. През деня прелитат до езерата, за да пият вода. В периоди на интензивен лов и безпокойство или при замръзнали езера, гъските нощуват и в морето. Когато езерата са замръзнали, част от птиците прекарват нощните часове и на леда. За съжаление, северните части на България и местата по южната граница на Румъния през последните години не са най-гостоприемния домакин. В последното десетилетие безразборното застрояване, изграждането на многобройни ветроенергийни паркове в района, браконьерите и общата ловна преса стават все по-сериозна заплаха за пернатите. За да преживее успешно през зимата, червеногушата гъска зависи от наличието на подходящи и сигурни условия за хранене и почивка. Когато на птицата й се налага да лети повече, за да избегне безпокойството, причинено от хората, тя губи допълнителна енергия и се намалява шансът й за преживяване през тежките зимни месеци. Така не може да натрупа необходимите енергийни запаси, за да завърши успешно дългия път до Сибир. Различни промени в земеделските практики на местата за зимуване на червеногушата гъска могат да доведат до ново преместване на вида. Затова е нужно устойчиво развитие и запазване на традиционното земеделие в Добруджа, съобразено както с нуждите на хората, така и с нуждите на червеногушата гъска. Бумът на инфраструктурни промени в Добруджа също е голяма заплаха за оцеляването на вида. Ветропарковете, туристическите обекти и продължаващото строителство все повече ограничават териториите на зимуване на червеногушите гъски. Макар и да не представлява заплаха сама по себе си, липсата на разбиране и съпричастност към проблемите и защитения статут на червеногушата гъска и нейните местообитания засилва още повече ефекта на ветрогенераторите, безразборния лов и останалите заплахи за вида. Ловът на 100 метра от бреговата ивица на Дуранкулашко езеро и Шабленски езерен комплекс е забранен с цел да се осигури максимално спокойствие на нощуващите гъски. Това, разбира се, не е достатъчно напълно от екологична гледна точка и, за съжаление, въпреки че тази ивица е съвсем тясна и тя се нарушава. Основният проблем на стрелбата от езерото е, че това прогонва гъските и те не нощуват в самите езера, а се месят да нощуват в морето, което води до много по-големи енергийни загуби за вида. И в дългосрочен план това може да доведе до факта, че гъските да променят местото си за зимовка, така да се каже, не около самите езера, например някъде на друго место. Това, както казах, е едно от нещата, които много често се нарушават от страна на ловците, и в тази връзка Българско дружество за защита на птиците в рамките на проект Life Plus сигурно зимовище за черногушата гъска
организира патрули, които е нещо ново, смесени патрули между всички институции, които са отговорни за спазването на закона, както на природния закон, така и на ловния закон. Това са РДГ Варна, ДЛС Бълчик, РИОС Варна и разбира се местната полиция. Нашия опит от миналата година, а и тази година вече, показва, че тези смесени патрули са много по-ефективни и водят до значително снижаване на нарушенията на ловното и природното законодателство. За решаването на проблемите, свързани с оцеляването на червеногушата гъска, от няколко години работи Българското дружество за защита на птиците. Съвместно с своите партньори, той изпълнява специалната програма LIFE на Европейски съюз за опазване на вида. Тя включва дейности от изключително значение за редуцирането на основните заплахи за рядката птица. Една от първите стъпки, които БДЗП и неговите партньори по проекта предприемат за опазването на червеногушата гъска, е събирането на данни за биологията и разпространението на вида в района. Част от тези дейности са телеметричните проучвания с помощта на GPS-предаватели, позволяващи проследяване на придвижването на вида в района и определяне на взаимовръзката между местата за нощуване и хранене. Тези изследвания се допълват от теренни проучвания на местата за хранене, въздействието и промените в поведението и начина на придвижване на гъските вследствие изградените ветроенергийни централи в района. Това от своя страна позволява на екипа на проекта да събере данни за оценка на екологичните изисквания на вида и да разработи подходящи природозащитни мерки. And we agreed all of the things that were the biggest threats to the birds. It would be a big problem if their feeding areas changed, if the farmers planted different crops that the birds did not use, if disturbance on the roosts, if illegal fishing and hunting continues on the roosts, this will cause problems for the birds. So we identified 3 or 4 of the biggest threats, the biggest problems for the birds during winter. And that's what this project is doing. The LIFE project that's being led by BSPB looks to address the main threats on the wintering grounds. And not only are we seeking to understand the problems better, which is why we are doing so many surveys of the birds, we are monitoring how they fly past and through wind farms, are they affected by the turbines? We are monitoring exactly how they use the landscape. We should be able to understand whether disturbance has a big effect, so if hunting causes birds to have to spend more time feeding. And we will develop solutions for these problems. So we are working with the farmers to develop an agri-environment scheme. We are working with the local authorities about how to develop proper planning. So if there are new developments or new turbines, they can be built where and in a way that causes the least problem for the red-breasted geese. So this project is taking the biggest problems for this species in winter and developing solutions. So not only will it ensure, when it is finished, that the red-breasted geese can live here and continue to come to Dobruja and to survive in good numbers, it should be a model that we can take to Romania and Ukraine and bits of Russia as well, because the problems are similar and we will have some solutions that we can share with them, and hopefully it will mean that throughout the whole of its wintering ground, the red-breasted goose can come here in safety each winter. Освен предавателите и теренните проучвания на вида, експертите на БДЗП и неговите партньори работят по решаване на проблемите с фермери в района, които на практика осигуряват със своята дейност хранителните местообитания на зимуващите гъски. В рамките на проекта БДЗП и партньорите им разработиха регионална агроекологична мярка за хранителните местообитания, целяща подходящо управление на земеделските земи и подпомагане на местните фермери, които осигуряват подходящи условия за хранене на вида. Създадената мярка бе тествана в рамките на пилотна агроекологична схема, в която взеха участие над 11 земеделски кооперации и фермери от община Шабла. Гъските са от десетилетия зимуват в нашия район, покрай блатата, Шабленско и Дуранко-Машко езеро, но в зависимост от това колко са като брой и колко време остават тук, понякога, като се задържат, нанасят и щета на посевите от пшеница. Когато нанесат щетата, тогава вече възникват и проблемите с земеделците и е нормално, но благодарение на взаимодействието с Българското дружество за защита на птиците от последните няколко години нещата започнаха да се проявяват, да се поизглаждат и започна да се проявява едно по-голямо разбиране към конкретно зимуващите гъски. Надяваме се
резултатите от това, което е видяно, да бъдат приети в една нова мярка за подпомагане на земеделските стопани, които пряко засегнати от зимуването на гъските. Доскоро имаше едно недоверие между местните земеделци и хора и природозащитните организации, но благодарение на БРСДП-то и присъствието им от няколко години насам, с тяхната активна работа, хората започнаха да се отнасят с по-голямо разбиране и към тяхната работа по опазване на гъските и към това необходимостта гъските да зимуват тук при нас. Нещата започнаха да придобиват като партньорски характер, включително и нашата фирма, която работи с тях от няколко години и участваме в този проект и сме доволни от нашата съвместна работа и смятаме да продължим, ако има занапред такива мероприятия. Реално за един по-едър земеделски стопанин, разбирайте от порядъка над 1000 декара арендовани земи или кооперация, независимо по какъв начин е обработена земята, птиците не могат да не са чак толкова големи проблеми. Птиците не са от 1 или 2 години, те са от векове тук. И от друга страна пък не може да ги унищожиме, защото в крайна сметка те са част от цялата екосистема. Ако унищожиме тях, това означава да унищожим екосистемата. Конкретните действия за опазването на червеногушата гъска включват популяризирането на опазването на вида и неговите местообитания в рамките на проекта по програма LIFE. За тази цел БДЗП и неговите партньори разработиха образователна програма за училищата в района на проекта. А съвместно с местни партньори бе създаден първият в страната фестивал на хвърчилата, насочен към популяризиране на района като атрактивна дестинация за алтернативен природосъобразен туризъм. Сред местните партньори е Зеленият образователен център на община Шабла. Мисля, че този фестивал даде възможност на община Шабла един път да направи общината по-атрактивна и красива с една феерия от цветове. От друга страна предостави на Зеления образователен център възможност да дообогати своите инициативи за деца и хем да обърне внимание на този чудесен вид и за неговото популяризиране и опазване, хем и да допринесе с една чудесна туристическа и образователна атракция, както за децата, така и за възрастните. Образователните дейности за Зеления център са нещо изключително важно. Това е една от услугите, които ние предоставяме. И благодарение на проекта имахме възможност да ги развием, да обогатим. Всички дейности, които бяха развити около орнитологията и по-специално опазването и популяризирането на червеногушата гъска, направиха тези дейности по-интересни и по-характерни за района. Чудесни помагала се разработиха по този проект, които и до сега ги ползваме и ги прилагаме в нашата работа. Обучиха се аниматори, които работят с мен и всъщност всички наши предложения към училища и всякакви туристически сдружения, свързани с деца, са изградени на базата на тези основни материали. Изключително съм благодарна за подкрепата, която съм получавала, защото това е ценна експертиза, която не винаги може да се намери. Не на последно място, разбира се, и сътрудничеството с община Шабла и Зеления център на общината, което е насочено към повишаване интереса и така да се каже местната гордост от това, че редица ценни видове се срещат в района на Приморска Добруджа и един такъв значим вид като червеногушата гъска зимува основно в този район, което би могло да бъде голям потенциал за развитие на туризма в общината и за различни дейности, свързани с
опазването на вида, тъй като в голямата си част туристическия поток е свързан основно през лятната част, а гъските идват тук и се срещат в района, именно когато другите туристически стимули, така да ги кажем, не са на лице и няма толкова атрактивни аспекти в района, които да допринесат за един постоянен целогодишен туристически поток. Това е един изключително рядък вид, един от най-редките видове на планетата, тъй като това е един вид, който може би след 5-10 години вече няма да се среща на планетата, ако разбира се ние всички не направим максимални усилия да го спасим. За 5 години Българското дружество за защита на птиците и неговите партньори изпълниха най-важните действия за спасяването на един рядък и ценен животински вид – червеногушата гъска. Но и тук важи правилото за всички изчезващи видове. Оцеляването им зависи от усилията на всеки един от нас.